детската градина. Тримата взели кисиите и тръгли на 3 страни по света да търсят най-скъпоценния плод. След 3 години тримата са бъдали при баща си. Той се обърнал първо към най-големия. Какво ми донесе си? Най-скъпоценния плод, тате, трябва да е този, който е най-сладък. Аз ти купих грозде. От всички плодове, които ражда нашата земя, гроздето е най-скъпият плод. Хубаво си направил, син, хубав плод си ми донесъл. Ами ти, какъв плод си ми донесъл? Аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се среща. Затова отидох в южните страни и купих плодове. Ето ви. Купих ти портокали. Да знаете, че има портокал, добре. Банани. Ето ви, който ти хареса. Избери си. Хубаво си направил, синко. Хубави плодове си ми донесъл. Ще се избере един от тях. Вие лепто се смея. Ами ти, какви плодове си ми донесъл, синко? Защо се връщаш с празни ръце? Вярно е, татко, че се връщам с празни ръце, но парите, които ми даде, аз не похарчих за скъпи плодове, аз ги скъпи плодове отидих. Учителите, книгите научиха тези 3 години. Мисля, татко, плодове, които набрах за тебе, както сърцето и ума, не мисля, татко, че това са скъпоценни плодове. Ти, сине, си му донесъл най-скъпите плодове. Ти заслужаваш наградата, защото няма по-скъпи плодове от тези, които знанието дава на свършат. Благодаря. Дечица, каква е ползата от знанието, да открием, ако правилно подредим думите, числите в изречение, ще се получи народна мъдрост. Кой сте сети от първи клас? Може да не участва.